Здравейте! И в днешното видео ще играем играта Find the Button в Crafting and Building. Графиките са ми така, защото в оригиналната Crafting and Building, а по принцип аз ги имам Minecraft, ама това са на самата игра. Така, добре. Значи каза, че е някакъв агент, че се казва Гигъл. Хайде. There's a button. Окей. Find the button on the chamber. Добре. Значи трябва да търсим за тези места бутони. Окей, следващото беше карт. Някъде в личката. Тук някъде. Big brain, guys. Big brain. Тук нещо. Къде е този бутон? Ще е каменен бутон 100%. Или пък не. Четвърти чаптър. Това е всъщност много лесно. Добре. Така, хора. Претърсих навсякъде. Обаче не съм търсил там горе. Значи бутона ще трябва да е някъде там. Няма начин да не е там. Те първо трябва да скочим на това. Така, така. И така. Сега някак се е така. Да, не. Добре. Че няколко опита. Това направо ще ме знае. Така, значи е тук. Да, казах ви, че бутона ще е тук. Няма как да не е. Врат. Окей. Щом има паркур, значи трябва бутона да е някъде там. Така. Не. Добре. То не може всъщност да е някъде по дървото. Мислили ли сте за това? Чакай, бе, гледай, тук има още един паркур. Може би тук някъде. Това направо ще ме изнерви. Така. Така. Хоп. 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 Не. Тука. Нещо. Има ли? Не. Няма нищо. Просто има някакви тъпи неща. Тук нещо. Не там. Значи това блокче ми е старта. Блокчето нещо, където прилича на обсидиан, ми е старта. И аз фелнах по най-тъпия начин, който изобщо може в този тъп оазис. Къде ще е бутона пък? Някъде горе пък да не е. Хора, бутона е някъде горе. Бутона е някъде горе, по дървото. А то как изобщо... Как, хора, току-що започнахме от тука. И да, това всъщност е много тегаво. Тук да търсим бутон. Защото буквално всичкото е в дърво. Не ми казвайте, че пак се заклещих. Омага. Аз пак се заклещих. Чакай. Това всъщност е малко Big Brain. В момента мисля, че правя малко IQ. Често. Чакайте. Аз съм на креатив. О, не. Забравих, че на survival. Окей. Знаете ли какво? Окей. Значи бутонът трябва... Какво? Окей, там долу има нещо. Какво? Че бутона ще е някъде тук. Няма шанс, бе. Аз тези вълни ги счупих.
Трябва да начина все. Чакайте. Това не може да е тук. Добре, хора. Тук още открих бутона. Наистина беше там долу. Както аз си мислех. Какво това беше? О, мага, аз това мога да го махам. Окей, някъде тук ще е. Ето го. Фриз. Така, какво пишеше? When now it's freezing, be careful to not sleep. Каза, че е замразено и да не потъваме. Да се пробваме да не потъваме. Добре. Окей, хора, това ще... Така, приятели. Това наистина ще е едно от най-трудните нива. Тук. Мисля вече, че знам къде трябва да търся. Така. Или пък не. Така. Хора, тук видях долу нещо. Череп. Мога да го чупя? Мога да чупя с череп. I'm not gonna lie. Йо, това вече не е честно. Потъне някъде под земята и трябва... И нямам дори нямам такова за подводно дишане. Отваряне, дори нямам за подводно дишане. Аз ще умра на това. Така. Не, горе. Така отидохме на такива хейбели, като открих бутона, той беше най-отгоре, наистина ме прецакаха. Така, това мисля, че ще е трудно. Хора, мисля, че като свърша това или не. Дай да се пробваме повече бутони. Добре. Нека да се пробваме повече нива да минем. Абе, къде? Вътре. Сега натискам навсякъде. Мага. Така. Тука. Това е бъчва. Така. Не, това е много трудно, приятели. Аз ще трябва да ги чупя. Окей, хора, мисля, че до тук ще свършва това видео, защото наистина са страшно много рундовете и няма как да мина още нива. Нека просто да разгледаме някои рундове. Да, като примерно е това. Окей. Това всъщност беше easy. Чакай, бе. Не, бе, аз без да искам отидох на последното. Не! Без да искам направих последното. Добре, нека първо да разгледаме мапа. Да се пробваме на някакви бутончета да открием. Окей, това цветното изглежда интересно. Дай да се пробваме бутона да открием. Макар че е много трудно. Така. Тук има някакви големи блокчета. Това е трудно. Значи ние почваме така от тук или нещо такова е така да гледаме. Добре.
Това всъщност беше едно от интересните. Това никога няма да открия бутона. Чакай, бе. Какво е това, бе? Това никога няма... Тук бутона никога няма да се открие. По някой се пробва днес, но не е за тук. Да. Как това е толкова трудно? Аре, бе, щупи се. Добре. Какво друго последно да видим за това видео? Това слайм блокове ли са или са просто зелени стъкла? Просто зелени стъкла. Това е там, изглежда много изпитателно. Ами... Добре. Мисля, че до тук ще е това видео. Абонирайте се за канала за още такива видеа с Майнкрафт, такива неща. И да, нека да приключим това видео. Абонирайте се, харесайте това видео. Чао!